Паметникът на Левски в София стана обект на варварски кражби в края на миналата седмица. Крадци на метали са успели да свалят няколко от бронзовите абажури, както и няколко скулптурни фигури. Сега на мястото е Тодор Литовски, който ще ни каже как ще се запази паметника. Добър вечер, Тодоре! Добър вечер! Ситуацията е тревожна, защото крадците са действали в продължение на няколко дни преди да се вземат мерки. В момента Столична община се е да подобри охраната и да реставрира паметника. С задачата са натоварени двама души, с които ще говорим след малко, но преди това вижте повече за посегателството в репортажа, който заснехме по-рано днес с оператора Боян Даскалов. Паметникът е издигнат на мястото, където Левски е отдал живота си за България и е открит в далечната 1895 година, 22 години след трагичното събитие. Защото нематериалните щети са толкова страшни в случая, а по-скоро посегателството срещу духовността, срещу идентичността на българската нация. Опита да се поругае най-важният паметник в България, паметника на най-великия българин на всички времена. Това е страшното, духовната кражба. За построяването на паметника са събирани средства от дарения. За това толкова се забави и построяването. Колоната с височина 13 метра е изработена от сив гранит по проект на чешки архитект Антонин Колар и италянеца Абрамо Перукели. Бронзовият барелефен портрет е от Йозеф Страховски, а канделабрите са произведени във Франция. Стружките и въобще следите са от съвсем скорошен насилствен, доста груб демонтаж. Това вероятно е станало в края на миналата седмица. И за съжаление камерите, които съществуват на площада, не са успели да запишат тези вандали. Те дори вандали е много слаб израз. Това са хора престъпници, които са посегнали на една светиня и за мен трябва да носят най-голямата възможна отговорност. Сигналът за липсващите части от украсата на паметника е подаден от граждани, които са забелязали липсите. Паметника, това, което буквално до дни вече ще се реализира, е да се инсталират специално 3 камери, които ще гледат изцяло в паметника от различни гледни точки, така че да имаме пълен визуален контрол. Но пак казвам, много е важно хората да са чувствителни, усещат ли някакви странни действия около паметника, особено нощем, веднага да сигнализират. Дори при минимални съмнения за вандализъм, хората могат да се обаждат на телефон 112, за да могат полицейските екипи в съседство да реагират на време. Днес се проведе спешна среща в Столична община по повод реставрирането и опазването на паметника. Двама от участващите в срещата са тук при нас. Те са участници и в реставрацията на паметника на Цар Освободител. Добър вечер, здравейте. Първо ще се обърна към архитект Петров. Какви са спешните мерки, които да се вземат за реставрацията на паметника? Столична община и в частност Музея за история на София в оперативен порядък започна изработването на проект по част и реставрация, по-специално на металната пластика на камерите. Проектът ще бъде изготвен от лицензирани специалисти от Музея за история на София, ще бъде съгласуван в Министерство на културата и след това ще се пристъпи спешно към възстановяване на липсващите елементи. Колко време би отнело това? Може би 2 месеца. А може ли да се възстанови напълно оригиналния вид на паметника и какво ще струва това? Да, може да се възстанови. Има достатъчно елементи, от които ще се извадат копия и ще се възстановят канделабрите. Трябва да се стегне конструкцията на тези канделабри. Всичко е разклатено. Дали те ще бъдат като абсолютно едно към едно, като оригиналните? Да, ще бъдат като оригиналните. За стойността на този ремонт? За стойността в момента не мога да говоря, защото трябва да всичко да се опише и да се види какво липсва. Благодаря. Благодаря ви. Според мнение на експертите също трябва да се подменят и растенията около паметника, защото те доста подпомагат крадците. Според неофициална информация, някои от липсващите елементи вече са намерени. Ще продължим да следим случая. Тодор Литовски за щетите върху паметника на Левски в София.